чуем от коментатора Фили Боков по-общо. Какъв матч да очакваме, защото сякаш има сценарий, в който ще е доста по-различен от първия? Моите лични очаквания са да видим така доста по-открита игра от двата отбора. Макар статистиката да не го показва точно това, ако съдим последните срещи на двата отбора, конкретно в Пловдив. Доста нулеви ремита, така по спомен. Но линията, в която вървят в сегашния сезон двата отбора, мисля, че предвещава да видим открит атакуващ футбол и поне за мен в изцяло тактическа гледна точка ще ми е много интересно как ще се противопоставят двата отбора един на друг, как биха неутрализирали силните страни, особено така знаеки, че Александър Тунчев дълго време работеше в Локомотив, познава изключително добре футболистите, обстановката. Най-вероятно така е бил доста детайлен на разбора на противника преди мача.